как да следваш. О! И там трябва да подвижно. Трябва да следва. Опит там има ли? Тя щом е автомат, няма проблем. И бавните ли си автоматични? Какво значи бавници В автоматични? смисъл изцяло си избира тогава. И между бързи и бавни, не трябва само между бързи. Или само между бързи. Тя си е нормален джип, само скоростта ти е автоматична. Ама раздатката автоматична или не? Не, тя си е бързи и бавни. Това пътува много. Малко вдясно трябва, да качиш муцуновка и после ще видим как ще стане. Гледам как да ни опри някъде. Да, има всички букажи. Има, да. Иначе Иначе не става работа. отдавник. Давни за това. Ама дълга муцуна е. Да, да. Дълга база. Не, муцуната, виж колко пъти преди гоните. Не ги отпресе така. Не се атакува остро мисля. Иначе ще вземеш камъни. Сега ако с газ решиш да скочиш отгоре, Дайде, дайде! Да, ще гледа на това. Много добре да види. Това не може да върви тук по смърт. Не може да види. Не мога. Не, върни назад още малко. Дай назад, дай. Хоп, стига. Дай сега пак газ. Не, назад не дай. Ама напред няма место за маневра. Нямаш ли? Тогава чакай, трябва да върнеш много назад. Бута ми дърветата и те. имаше, бе, отпред имаше 1 метър още. Леко, ще има камък, леко. Още 1 метър имаше напред. Ето тук е провай. Това беше добър заход. Предния блокаж. Отдавна. Това е много дълъг, Аз като никога не съм имал блокаж, така съм живял. Та броня колко много стърчи напред от фаловете, направо не мога да повярвам. Сега върти малко. Дай сега напред пак. Малко. Заселваш се, караш докъдето може, като не може, Като може ли, бе? веждаш въженцето, дърпаш се, продължаваш. Стига. Дай си сега колени назад. Имаш ли?